Здравейте! Днес ще представя на вашето внимание един ресторант, който се намира в Добрич и чието име е Fire. Това е един кратък репортаж от едно мое посещение в Добрич, при което аз се отбих в този ресторант. Начинката пише ризото. Ризото с какво, майко си? С пили и с зеленчуци. С пили и зеленчуци. Отгоре има сирене някакво. А твоето какво е? С без пиле. Без пиле. Това беше тази торта? С праско пено. Пана кота. Другото е пана кота. С компот. Пана кота с... Благодаря на всички за отделеното внимание. Ако видеото ви е харесало, може да кликнете на палеца нагоре. Споделяйте, коментирайте и най-вече абонирайте се, за да не пропуснете нищо ново от моят канал. До следващото видео, както обикновено. Чао!